Аз съм Коста и това е моята история. Здравейте, казвам се Коста Каракашан и съм режисьор, хореограф и танцор. В момента живея в Ню Йорк, където уча в Колумбийския университет, последна година. Почти съм готов. Занимавам се с танци от 5 годишен. Започнах в Пловдив като спортен танцор и се състезавах дълги години. След това събитието, което така промени нещата, беше участието ми в Dancing Stars в Виетнам 2014 година, където се наложи да танцувам и дълги стилове извън латиноамериканските и стандартните. И много ми хареса да се занимавам с съвременен танц и когато ме приеха в Колумбийския университет, щях да уча медицина, но след малко размисли реших, че всъщност танц е това, с което искам да се занимавам и там започнах да хореографирам и да режисирам собствени проекти. Предаването във Виетнам обикновено работи с българи от известно време. Продуцентът е учил в България и много харесва българи. И беше уникално преживяване. За първи път бях извън България за 5-6 месеца. И всъщност там открих много неща за себе си и за това кой съм аз, лично и по личен и професионален начин. За мен изкуството, дали е танц или музика или кино, винаги трябва да има някакъв елемент на общност в него и е много по-интересно, когато се научим на нещо, да го предадем. Много от моите учители са казвали, че най-добрият начин да задържиш информация е да я преподаваш на някой друг. И една от програмите, с които се занимавам, е обучителна програма в Япония, нарича се H-Lab. И H-Lab кани различни ученици от университети в Щатите и в Европа да преподават каквото си поискат на ученици от гимназии в Япония. И нашата програма им дава възможност да говорят за това какво ги притеснява в училище, какво ги притеснява вкъщи, какво ги притеснява за гаджетата им. И ние им даваме възможност да говорят с някой, който ги слуша, им дава съвет и винаги е там. И независимо дали е танц или някакво лично менторство, най-важно е да се слушаме един друг и да намерим начин да се свържем с човек, дали е от друга националност, друга възраст, друга сексуална ориентация, просто да има отворен диалог. При мен първия момент, в който усетих, че съм различен или че усещам, че съм част от общността, беше във Виетнам, когато започнахме предаването и там имаше голям медиен интерес към всичките танцори от шоуто и постепенно видях, че харесвам и мъже, и жени и се чувствах много свободен в друга държава, в която никой не изглежда като мен и никой не знае кой съм. На свобода да изследвам тези чувства и да се отдам и да се запознавам с хора и да видя кой съм аз и как се чувствам. И след това, като се върнах в България, беше много странно в началото. Не знаех дали да кажа на моите приятели, дали да кажа на семейството ми. И ми отне доста време да намеря кураж. Но сега съм супер доволен, че го направих. Семейството ми ме подкрепя напълно, но естествено и за тях беше дълъг процес на осъзнаване и аз не мога да ги виня или да очаквам нещо. Според мен много млади хора забравят разликата в поколенията. Много е
много е лесно, ако сме израснали в един онлайн свят, да мислим, че всички хора автоматично трябва да са приемствени и да свикнали с всичко това, но колкото време ни отнема на нас да открием кои сме ние всъщност, така на останалите им трябва още по-дълго време да свикнат с това. И в момента мога да се похваля, че семейството ми реагира страхотно и сме, това по никакъв начин не ни разделя. Те са супер заинтересовани и сега, като организирахме събитието заедно с Single Step, мама и татко дойдоха на събитието да ме подкрепят, което беше много сладко. А в Ню Йорк, там средата е толкова разнообразна, че ти се запознаваш постоянно с всякакви различни хора, нямаш време дори да започнеш да съдиш някой, просто около теб са хора от всякакви националности, религиозни принадлежности, сексуални принадлежности и е такъв микс от хора, които всеки е толкова заед и вгълбен в себе си, че никой не го интересува какво правят останалите. Е много интересно човек да бъде в Ню Йорк и след това да отиде някъде другаде. За ситуацията в Чечня много добре си спомням как започнах да чета онлайн. Мисля, че беше април 2017. Всичките чуждестранни медии започнаха да пускат една и съща новина всеки ден за насилието и измъчването и убийствата на ЛГБТИ общността в Чечня. И исках да стигна до първоизточника, за да видя какво точно се случва. И влязох в всичките източници, връщаха към руската LGBT мрежа, която е активистка организация, която помага на хората там в борбата за равноправие. И те бяха публикували доклад с 33 анонимни истории на хора, които са били измъчвани и след това са пуснати. И това всъщност е първият документ, който разказва за това насилие. Но се замислих, че много малко хора биха проявили този интерес да влязат и да прочитат един тежък и мрачен доклад. И исках да направя нещо, което кара обществото много по-лично да се сблъска с тези истории и да дам гласност на тези лични истории, а не на общата новина, защото според мен това е много силно. И тези хора, които все още са анонимни, те заслужават някой да чуе техните истории. Беше тежък процес за всички, които правихме филма и в крайна сметка след много месеци чакане го пуснахме заедно с Single Step онлайн и след това филма тръгна по фестивали. В Щатите няколко медии го покриха и стана нещо, което организациите могат да изпращат на хората, за да видят каква точно е ситуацията и да видят колко всъщност е тежка. И сега последното нещо, което направихме, беше презентация на филма в България, което беше много интересно. Според мен най-важното нещо, което всеки млад човек от ЛГБТИ общността трябва да знае, че няма един модел или един начин, по който твоята история трябва да се развие, а че всеки от нас трябва да вземе решения, които на първо място е важно човек да се чувства в безопасност и че има подкрепа и закрила преди да тръгне да прави каквото и да е геройско нещо. Не дължим обяснение на никого за нашата идентичност и не трябва да се разкриваме, ако не искаме. В Щатите много се говори за това, че всички трябва да бъдат супер открити, горди с себе си, но това не е задължително за един човек от общността да води пълноценен живот. Абсолютно всички в кръга му да знаят. Това е негово лично право. И всеки от нас трябва да си зададе въпрос как се чувства най-комфортно и оттам да изходи и това да диктува действията ни, а не някакво външно напрежение, било то дори от доброжелателни хора и приятели. И е много важно
намериш някаква подкрепа, някаква мрежа, която те кара да не се чувстваш сам, било то организация като Single Step или лични приятели и онлайн приятели, което в днешно време е една много силна общност. Може да имаш приятели навсякъде по света, които винаги е интересно, че хората от общността по света са толкова различни и същевременно историите им са толкова еднакви. Всеки от нас може да прецени какво е нужно и какво не е, за да се чувства комфортно и оттам да е щастлив в последствие.